приятели. Може би вчера вечерта бях един от първите, които научиха за мен лично една радостна новина. Това е, че господин Иво Инджев, който днес е мой събеседник, благодаря, че приехте поканата да разговаряме, е спечелил на втора инстанция едно много интересно дело, едно от многото, няколкото, които води, които аз мисля, че няма да сбъркам, ако ги сложа в графата «Дела за свобода на словото». Ще се съгласите ли с това встъпление? И следващия въпрос, да разкажете малко по-подробно какво точно беше делото и какъв беше предмета на делото, за какво ви съди областния управител и какъв беше изход от делото в крайна сметка. Бих се пошегувал, че нашите власти най-после се европеизираха, в смисъл, че взеха назаем от някои европейски страни, например в Италия е много типично да тормозат журналисти със съдебни дела. Така че добре дошли в Европа в това отношение. След като съм минал през различни етапи на тормоз, през своята доста дълга десетилетна журналистическа практика, накрая се натъкнах и на тази руска мина. Един известен български политик употреби този израз, когато настъпи разрива в ДПС по разлома Русия и Европа. Бях изненадан, че областният управител на София Илиан Тодоров от Атака, един от най-приближените хора на лидера Волен Сидеров, ми заведе дела за обида и клевета във връзка с моя статия, която впрочем беше една от многото в публичното пространство. Изобщо не искам да се лаская от мисълта. Аз съм единствения, който е проявил някаква журналистическа доблест, като е критикувал назначаването му за управител на област София, т.е. да управлява градове и собственост. Без един път в живота си, един ден през живота си да е работил каквато да е административна работа. Аз си спомням много точно, че в този ден изригнаха много колеги журналисти. Дори от така наречените големи медии реагираха остро отрицателно на този факт. По простата причина, че Илиан Тодоров имаше реномето на скандалджия. Да го кажа по най-мекия начин. То цялата им партия в оглаве с лидера има така реномето на скандалджии, но все пак да ви насоча малко към същността на разговора. Какво написахте? Разбира се, не сте длъжен да цитирате дословно думите си по спомен, но каква беше идеята на написаното от вас? Това, което него го притесни до степен да поиска съдебна разправа над български журналист и писател. Аз съм написал нещо, което смея да твърда, не беше от най-острите по тон. Ваши текстове. Нито мои, нито сравнение с това какво са написали други колеги. Припомням, че да кажем едно известно телевизионно шоу започна своята вечерна рубрика с репликата. Известния с еди какъв си език Илиан Тодоров беше назначен днес за еди какво си. Това за никого не беше тайна, че е странно да назначиш такъв човек на такъв пост да отговаря за държавната собственост в най-голямата област в България. И съм реагирал, както са реагирали много хора, с обичайния си публицистичен език. На което същия този реагира не на момента, а много месеци по-късно. Сега в момента не искам точно да кажа колко, но много месеци по-късно. Само по себе си е странно, защото в неговата тъжба се говореше за обида. Значи той се обидил около няколко месеца по-късно, се е досетил да се обиди. Кой го е съветвал и какво се е случило, стана междувременно ясно от неговите злополучни свидетели на делото, защото те го издадаха. Той си беше довел съпартийци, които да свидетелстват негова полза, и единия и другия назначени на държавни постове като него, само че на по-ниски позиции в две министерства в София. И двамата си признаха пред съдията, че този ход да ми бъдат заведени дела е бил обсъждан в централата на Атака. Тоест, това дело от частен, така наречен, характер всъщност си е... По партийно поръчение. Абсолютно. Те си го признаха. Или, както ми каза един адвокат, свидетелите, когато застанат пред съда, започват да се замислят, защото винаги им казват по какъв член от наказателния кодекс подлежат на 5 години затвор, ако лъжесвидетелстват. Така че си казаха хората истината.
А истината си беше тази, че това е било обсъдена атака по партийна линия срещу мен. Защо точно срещу мен не смея да кажа, защото би било много нескромно да се откроявам от всички журналисти, които реагираха също като мен остро на неговото назначение, но се прецени, че точно от моята журналистическа реплика в моя изключително скромен блог, има няма 42 милиона посещения за 10 години само, са се толкова, как да кажа, газирали. Аз обичам тази дума, защото тя ми напомни за шампанското, което пиха в руската дума, когато Доналд Тръмп стана президент на Съединените щати. Или може би напомня за руския газ. Впрочем, отварям една скоба. Уважаеми български политици, научете се, че става дума за газ от мъжки род. Престанете да говорите за гъста, защото гъста е това, което има баба ви на село и е газ битова за осветление. Тя е гъста. Айде, че говорим за природен газ. Един газ. Повтарям за всички, които така и не можаха да научат толкова години и продължават да говорят. Имаше големи спорове в тази посока. Не, няма спор, то е ясно. Значи има течна газ, такава, която си сипвате в едно шишенце и си светите газ там. Газ за горене. Да, газ за горене. И има природен газ. Точка по въпроса за руския газ. Но да се върнем на темата, разбира се. Така, оказва се, че човека много се бил обидил и понеже е много обиден, той, предполагам, неговите съветници бяха откроили за коя точно дума, която съм използвал в статията, колко хиляди лева ми се полагат да ми вземат. Обща калкулация на тази бакалска сметка 60 хиляди лева за първото дело, което ми е завел. И когато първото дело мина, и по-точно първото заседание по първото дело мина, аз, както обикновено правя, написах в блога си какво се е случило, при което той ми завел още на дело, защото съм написал в блога си каквото... За репортажа. Да. Защото съм бил разгласил какво... Все едно, че става дума за някакво дело от националната сигурност. За секретено, да. Те поискаха, между другото, поискаха най-сериозно. Въобще не се шегувам, уважаеми зрители, но поискаха делото да бъде засекретено, да мине при затворена врата. Не знам защо за самочувствие на човек, който излезал изпод, така да се каже, малкото джобче на своя лидер Сидеров, изведнъж се е видял някакъв голям началник в държавата и смята, че трябва да се води при закрити врата дело за клевета, което той завежда срещу журналист. И понеже журналиста си е позволил да напише истината какво се е случило на първото заседание, той му завежда второ дело за още 60 хиляди лева. Но това е само... Значи, странностите продължават. Аз това го научавам в телефонен разговор от него. Човек, с когото аз през живота си не съм се виждал очи в очи, тъй като отдавна съм... Момент, между двете дела, нали, между двете заседания, той ви се обажда да обсъжда с вас. Да ме кани на кафе. Говори ми на ти, при положение, че не сме се виждали никога през живота си. Той вади брадвата да ме заколи, така да се каже образно. Иска ми 60 хиляди лева, което е унищожителна сума за всеки нормален човек в България. И междувременно, обаждайки ми се, ми се представя, аз съм изключително учуден от цялото, предлага ми да пием кафе, едва ли не да се разберем. Много странно. И пътю ми съобщава, че ми е завел още едно дело за 60 хиляди лева. Той ми извадил втора брадва. Ма чудна картинка просто. И аз му затворих телефона и му казах, че ако има нещо да ми... Да си говори с адвокатите ми, защото аз просто подобни... Поначало не влизам в договорки с политици. Той това не може да разбере. Аз тогава му казах в този разговор, няма да забравя, бях в двора на музикалното училище, където учи едно от малките ми деца и бях отишъл да я взема и нямах много време за разправи. И му казах, че като е влезъл в политиката, трябва да науча АБВ-то на политиката, а именно, че ще бъде критикуван. Журналисти политик не се договарят. Ами да, че аз това никога не съм го правил. В живота си имам няколко души политици, които съм познавал, но винаги съм избягал близките контакти. Не за нещо друго, защото смятам това за нередно. И ако това е процес, той трябва да е двустранен, но това рядко се случва. Между другото, малко да отклоним разговора, като казахте за тази близост между журналистиката и политиците, нали, между журналистите и политиците, можем ли да кажем, че това правило е на уважение в българските медийни среди днес или не? Личното ми мнение за този въпрос е, че в никакъв случай не става дума за нещо такова, но между нас двамата, вие сте журналист, професионалист. Какво мислите по този въпрос? Аз мисля, че журналистът трябва да пази дистанция, т.е. да си пази реномето, да си пази независимостта. Не, че непременно ще бъде облъчен. Сега не всеки политик е Чернобил, в крайна сметка. Нали? Не всеки политик е толкова вреден, че ако се докоснеш до него, ще светнеш.
както се изразява един прокурор в България при една постановка. Но принципът е такъв. Дръсте на положение. Ако си журналист, бъди журналист. Как се отразява на работата на журналиста тази нерегламентирана близост, фамилиарното отношение между политика и журналиста към, и политика към когото журналиста трябва да бъде критичен, и то особено критичен, защото той на практика, в моите скромни разбирания, е посредника между обществения интерес, интереса на всеки един от нас, и евентуални злодеяния от страна на политика. Как се отразява тази фамилиарност на професионалната работа? Ами отразява се така, че в България е норма, а не изключение, журналистите да бъдат публично купувани. Забележете какво правят ведомствата в България. Те си обявяват журналист на годината и го награждават публично в новините. Тоест, това е човека, когато те харесват най-много. Можем да си представим колкото много то трябва да им е угодил на въпросното ведомство или министерство, за да го наградят специално пред телевизионните камери. Той си взима наградата и се чувства много щастлив. Когато аз бях главен редактор на Демокрация 94-та година, аз направих скандал по този въпрос. Защото имаше журналисти, които ми идваха с готови неща и беше ясно, че идват от името на определено ведомство или определен кръг, и аз им казах: престанете, ще ви разместа така наречените ресори. Това с ресорите е едно от вредните неща в журналистика. Аз не казвам, че един журналист не може и не трябва да бъде специализиран, но в един момент той се превръща в маша на онези, които през него говорят в собствената ти медия. И ти не можеш да разбереш, тъй като не си бил на мястото. Той е репортера. Бил е там. Не знаеш кое е точното, и той ти пробутва в вестника или в медията, в която ти ръководиш, тезата на онези, които по някакъв начин са си го напазарували. Това ли е така наречения адверториал, за който стана дума по време на протестите покрай КТБ? Помните, аз бях един от обектите на такъв адверториал, което на практика е замаскирано платено съдържание, опаковано като редакционно, като авторско, като позиция на журналиста или на медията? По принцип, да. Ние от едната крайност, от времето на комунизма, когато нямаше никаква информация и никакъв достъп до информация, отидахме в другата. На Запад отдавна е възприет метода да удави журналиста в информация, така че той да не може да се оправи. Ти му даваш толкова много информация, че той не може да отсее какво беше там плявата от зърното. У нас обаче и доста по-префинени методи влезнаха в употреба. И то защото тук има една много добра почва. Георги Марков, покойния убития публицист, пише в едно от своите есета, перефразирам, цитирам по памет, че на българските комунисти трябва да им бъде вдигнат паметник, ако не за другото, за това, че те надскочиха дори съветските си учители в това отношение по въпроса за автоцензурата, как се контролират медии, интелектуалци. Да накараш журналиста или пишещия, или писателя, автора, сам да се контролира, сам да се страхува, сам да се ограничава, дори когато над него няма нищо формално, което да го спира, е виш пилотаж. И този виш пилотаж беше постигнат в НРБ, между другото. И върху тази база се надгради в днешно време. Ние виждаме възстановяване на това статукво в много голяма степен в днешна България. И онези, които не се вписват в тази картинка, по някакъв начин системата ги изхвърля. За добро ли, за зло? Аз много пъти казвам, че България по много неща е прилича на Русия, малката Русия, където има така наречения вертикал, всичко зависи от главата, спуска се надолу, и това е и в економиката, това е всяка една сфера. Вие виждате, че тук отиват при бащицата да му се молят за всяко едно нещо в държавата, както и в Русия. Сега, тук нещата са по-битови, както бяха при Тодор Живков. Той беше един селски хитрец, който някакси беше напипал живеца, нали, как да се хареса на народеца, и неговото копие в днешно време прави същото. И то много успешно, трябва да се признае. Просто това няма как да се отрече. Прилага се тактиката, при която се размива границата. Журналистът бива по някакъв начин потупван по рамото. Ако приеме, системата по-нататък го завлича все по-навътре и по-навътре в пясъците. Вижте, има медии, например, в така наречени агенции в интернет, които се гордеят с това, че имат, да кажем, ексклузивни снимки от събития, от което няма как да го имат. То е ясно, че са им го дали. Примерно, помня един случай, една такава агенция, да не споменавам сега, да не влизам в този дискурс, много се гордее, че ето как изглежда делегацията на Бойко Борисов в Азербайджан, не знам си, някаква снимка, те някъде ходят от посредата, но то е видно, че е сниман от човек, който е част от делегацията.
Не, те не са имали там собствен фоторепортер, но те се гордеят с това, не им стига къла, понеже няма и кой да ги да им опонира. Аз тогава написах нещо саркастично, то си седи там някъде в архива, да, в архива на блога ми. Но това са елементарни неща, които обаче се произвеждат от ние елементарни мозъци, но в крайна сметка странното е, че натрупването на елементарни частици в българската журналистика води до нещо, което е, ще използвам английската дума sophisticated, която много трудно се превежда на български язик, защото няма точен еквивалент. Това е някакъв сложен механизъм на контрол на българската журналистика, в който има много компоненти. И странното е, че ни прости хора овладяха този механизъм. Едни прости по образование, едни хора, които не знаят чужди езици, които не са видели, така да се каже, свят, освен в битността си на командировани вече като овластени, т.е. не са се сблъскали с този свят да се оправят сами на летище, както има една дума и къде ли още не е. Да. Но те овладяха този механизъм много успешно, защото те знаят как действат механизмите на взаимоотношенията в българското общество. Принизяват се до тях и успяха. И както виждаме, те са на върха вече толкова години. Ами, да. Сега обаче ще ви върна обратно към делото. Смятате ли, че исковете, партийното поръчение да ви съдат за 2 по 60 хиляди лева, ако правилно си спомням? Отпадна като изискване. Да. В един момент здрав разум беше правилно страна на съда и им беше обяснено, че това е... Да. Само да кажа, за да не излезе, че съм казвал някаква неистина. Но така се тръгна. Естествено, да. Та въпросът ми беше, дали смятате, че това е свързано с вашата много ясна... Звучи клиширано, но е така, прозападна и антиполитиката на Руската федерация. Да, аз от много години говоря и пиша, нямам никаква претенция да е авторство и да съм бил единствения, но защитавайки собствената си позиция, ще кажа, че бях в едно малцинство, за да не кажа, че съм бил единствен. От много години твърдя, че българите сме много повече разделени, и то предимно манталитетно, в отношенията си изток-запад, отколкото по координатната система ляво-дясно. Не твърда, че в България няма леви и десни хора, но основното разделение в България е между хора, които гледат на изток и назад, защото изтока е свързано с това, което сме били, съветската окупация и така нататък, и запада, което се оказа нашето настояще и нашето бъдеще, тъй като ние се приобщихме към тези съюзи. И по тази разделителна линия би трябвало да протече и политическия процес в България. За съжаление, това не се случи. Апелирал съм с скромните си сили на публицист в това отношение. Понаписах 3-4 книги по въпроса. За моя радост се стигна до там, че Русия тръгна да се намесва вече в изборите на самите Съединени щати и тогава прещрака релето на тяхната съобразителност на нашите приятели от Запада. Тоест, вие сте оптимист, че тази намеса, която е очевидна дори за самите американци, аз много често припомням на хората, с които споря, че Мълър, специалният прокурор, той е регистриран избирател републиканец. Той не е демократ, да кажеш, че това е заговор на Хилари и нейната клика, грубо казано. Той е републиканец. Вие сте оптимист по отношение на това, че тази намеса ще прещрака релето и ще обостри, да го кажем с този комунистически жаргон, нали, обостри вниманието от русизма. Това вече се случи в много голяма степен. След Украина, 2014 година, Крим, агресията, окупацията, анексията и този референдум върху щиковете на руската армия организира, аз не твърда, че населението не е гласувало доброволно. Какви фалшификации, каквито и да е имало, важното е, че това беше един референдум в условията на окупация. След всичко това, Запада най-сетно осъзна, че на среща си има един човек, който се е самозабравил. На Путин му позволиха неговата политическа звезда изгря в резултат на това, че той смаза, като току-що назначен министър-председател от Елцин през 90-та година, чеченския бунт за независимост. При чеченците може да имало всякакви терористи, разбира се, и екстремисти, но те се опитаха да направят това, което беше позволено на много други републики и региони от бившия Съветския съюз да се отделят в собствени държави. Само някакси на чеченците не им беше разрешено, защото те са вътрешна територия на Русия. И поради това там се водиха две войни. Втората война я води Путин. Той я поведе с цялата бруталност,
и тя започна, прощайте за намесата, след едни съмнителни взривове в едни блокове, московски и така нататък. Особено беше, тъй като откриха в Рязан едни чували в един... И в московски блокове имаше по преценка на властите, дори към 300 руски граждани загинаха в тези взривове в жилищни сгради, които виновни бяха обявени чеченци и чеченски терористи. По този въпрос се изказа Литвиненко, който плати с живота си след това за тази работа. Още малко по този въпрос, за това реле, което ще прещрака. Говорихте малко за лявото и дясното. Аз сякаш се разминавам в своите разбирания и оценка на ситуацията. И според мен разговора, дори и журналистическия разговор на вашите колеги, включително и вие в това число участвате в голяма степен, има значение темата за лявото и дясното в политиката и в България. Съгласен ли сте с това или не? Има, но за да довърша мисълта си, да. И после ще прескоча пак към тази тема. Тъй като на Путин това му беше, този номер му мина, той стана президент след като смачка брутално Чечня с цялата съществуваща мощна руската армия по това време. И това се хареса на руското население, той стана известен и стана президент след това. Това говорим за 2000-та година. 2008-та година той повтори този свой успешен опит в Грузия. Отново му се размина без сериозна западна реакция. И на трети път в Украина най-накрая се препъна. За да завърша мисълта си какво се случи най-накрая. А що се отнася до лявото и дясното? Да, това лявото и дясното, разбира се, че го има в България. Аз не си правя илюзии, не го отричам, но продължавам да твърдя, че в менталитетно отношение хората се делят на такива, които са по някакъв начин носталгични към миналото, а то е свързано с съветското ни минало и изтока, и евразийския модел. Държавата да доминира над човека, а не обратното. Знаем, че това е класическото разминаване между изтока и запада. И прозападните българи, които гласуваха с краката си в край на краищата, ние даже не знаем точно колко, дали са 1,5 милиона или повече българи, избраха запада. Това по-ясно послание за това къде е бъдещето за нашите деца, бъдещето за България, аз не мога да си представя. То беше посочено практически от българската емиграция, предимно икономическа, разбира се. А не само, много хора отидаха просто от отчаяние, виждайки, че тук не се случва това, за което те са надявали, че ще стане. Между другото, любимо твърдение ми е, че демокрацията е виновна за това, че България се обезлюдила. Само че аз питам, ако по времето на комунизма бяха отворили шлюзовете за емигриране, колко българи щеха да останат тук? Това е хипотеза, разбира се. Ние знаем, че в историята не се борави с особено наклонение в минало време. Не, имаме много ярки доказателства, косвени за вашето твърдение. То е убийствата по границата на хора, които се опитват да бягат от режима навън. Разбира се. Това е една от най-грозните страници на миналото на НРВ, която до ден днешен е неосветена. Много малко е направено. Един филм на Евгений Михайлов, един германски, доколкото знам, документален филм по темата, и практически почти нищо не се знае. Особено, включително, например, за избитите източногерманци по границата, които са се въобразявали, че тук да се избяга в Гърция или в Турция или по-лесно, не знам, Югославия, по-лесно, отколкото през Берлинската стена. Да. А са ги стреляли на месо, за да получат гарнизонен отпуск, както са били надъхвани младите момчета по границата. Да, това е много важно да го подчертая и аз. Убийство, наградата за убийство е било няколко дена гарнизонен отпуск. Да. И това е мотивирало ограничарите, младите момчета, както казвате, 18, 20, 22 годишни, да стрелят на месо, на убийство да стрелят, нали, за да получат награда някаква. Да, това е, пак казвам, една от грозните непрочетени страници на нашето минало. Те са толкова много, че може да се направи многотомник, между другото, защото тук сме прескочили какво ли не. Добре, ние двамата с вас, нали, вие сте по-голям от мен на възраст, но така ли, че имаме съзнателен живот, повече или по-малко, в комунизма. Днешните деца на прехода, на свободата, да го кажем, след 89-та, на тях им се втълпява, в училищните програми, в училището, в образователната система все още нямаме ясни текстове заложени, които са деидеологизиращи, декомунизиращи по-скоро. Доколко този разговор, както вие казвате, хората, които гледат на изток и назад във времето, доколко той е актуален днес, сякаш и политици, и общественици, а и журналисти сякаш отказват да го водят?
той е също толкова актуален, колкото би трябвало да бъде през целият този преход. Само че някакси стремежа към изясняване на истината, който по естествен път се появи след перестройката в Съветския съюз и оттам се появиха всъщност и първите дисидентски прояви в България. И моя милост се върши от това онова в това отношение. След което избоя опозицията, къде е от стари опозиционери, къде е от хора, които кой искрено, кой не прегърнаха демокрацията. Тази нишка в един момент взе да се прекъсва. Вододела някакси се случи с идването на Симеон Сакскобургготски, който няма как да сметнем за случайно. Вие си спомняте, че основната теза беше: аз съм тук, вече се грижа за вас, вие ако обичате. Аз, любимата ми метафора в това отношение е с селското въстание. Значи селските въстания избухват, примерно да кажем, пролет-лято, горът, там случва се каквото се случва, идва есен, време за събиране на реколтата и селското въстание затихва, защото всички си издават оръжието и отиват да си приберат реколтата. Нещо подобно се случи в България с появата на Сакскобургготски. Той ги призова да си издадат оръжието и гражданското общество се предаде. От този момент нататък вече се оказа изключително трудно този процес да бъде обърнат. Парадоксално е, но 90-те години с всичките им несъвършенства. Имахме несъвършенни медии, имахме несъвършенни партии, имахме едно дезорганизирано и дезориентирано общество, но все пак гражданско. Имаше чувствителност. Между медиите имаше принципни противоречия, а не противоречия на базата кой ги владее и какво се карат помежду си някакви собственици. Между партиите имаше принципни противоречия. Имаше повече свобода. Вие се, знаете ли, ние сме в момента се намираме много близо до мерилото на българската свобода и на търпимостта. Аз го, така го наричам. Това е 37,5 метра монумент на окупационната червена армия в центъра на София, което търпимостта, към който показва българската търпимост към лъжата. На този монумент е написано с едно изречение, с буквално няколко думи, три лъжи. Че става дума за съветска армия, което не е вярно, защото по 44-та година съветска армия не е съществувала. Тя се нарича така 3 години по-късно. 2,5 години по-късно. След края на войната. 46-та година се нарича, до тогава се наричава Червена армия. Ако трябва паметника да бъде исторически верен, трябва да пише на Червената армия, не на Съветската. Но това е най-малкото, чисто семантично. По-нататък пише, че става дума за освобождение, а то е окупация. И накрая пише, че от името на благодарния български народ, който не е вярно, защото половината от български народ е вкаран под земята. В смисъл от онези, които са били на линията на конфронтацията. И това е много тъжно, защото българите, които са осъществили тази задача на окупаторите, всъщност са влезли в ролята на надзирателите по примера на онези надзиратели в концлагерите на нацистите, които те са наричали КАПО, където са слагали в бараките да контролират своите си хора, примерно евреи да контролират евреи, поляци, чехи и така нататък. И това са били най-жестоките хора, защото трябва да се докажат пред нацистските си началници, че осъществяват правилния контрол в бараките. Нещо подобно се случва в България в условията на съветска окупация и ние имаме такъв монумент, който стърчи в центъра. Аз не случайно съм толкова чувствителен по тази тема, защото той наистина е мерило. Докато ние го търпим и не ни прави впечатление, това показва, че ние сме един народ с притъпени сетива. Много ми е интересно. Мислиме горе-долу еднакво по този въпрос, но все пак вие да кажете своята гледна точка. Да приемем, че утре се събуждаме в една друга София, столица на една друга България, в която хората са осъзнали този проблем с комунистическата лъжа и с дори това, ако щете, нали, че един такъв монумент, който е изцяло пропаганден инструмент, създаден и мислен, планиран и създаден по начин да доминира над София, над столицата на града. Как това ще се промени? Защото хората, като тия да гласуват, да речем, те гласуват според джоба си. Те гласуват за джоба си и според джоба си. Имат някакви очаквания, имат, нали, някакви вяра, искат някаква относителна сигурност за децата си и така нататък. Така как една такава утрешна България, в която хората имат нетърпимост, идват тук, събират се и като в Украина, примерно, с едно-две стоманени въжете го събарят, нали? С какво България в други ден ще бъде по-добра? Първо, тази
фантастична идея най-пред трябва да се осъществи. Тя за момента изглежда нереалистична, защото се случва точно обратното. Руското посолство купи камери на софийските власти с специална разделителна способност. Вероятно нас дори не снимат. За да може да следи, да разпознават физиономиите на хората, които, не дай си Боже, напишат истината, окупация, както се и случи. И това не предизвиква скандал в българското. Този факт, за който лично аз съм писал многократно и който е проверим. Ако един български журналист отиде в руското посолство или българските власти, те са длъжни да му отговорят дали това е вярно или не. Но няма такъв случай. Просто никой това не го интересува. До такава степен са притепени сетивата. Напротив, откакто това се случи, започнаха да арестуват много активно българи, които са направили свое волеизявление на паметника и лека по лека тези изяви бяха прекратени. Тоест процесът е обратен. Все по-малко хората не им се виси в районното управление на Белезници и лека по лека това желание за изява на този монумент изчезна като че ли. Тоест ние сме свидетели на обратния процес. До 93-та година, до пролета на 93-та година, на този монумент нямаше никакъв проблем всеки да отиде да напише, когато той беше цветен до там, докъдето можеше да стигне човешка ръка. Това само и това никого не пречеше. До момента, в който се подписа договора с Русия 92-та година и който нищо не променя, между другото. Аз много внимателно съм го проучил, смея да твърда, че бях първият, който го публикува в блога си, макар че той никога не е бил секретен. Не знам защо се внушаваше, че това е някаква тайна. Там има открити клаузи, които казват какво двете държави трябва да правят за взаимна защита на паметници, макар че български паметници в Русия практически няма. То е смешно. Това е договор с едностранно значение в полза на гигантската Русия спрямо малката България, която трябва да пази и нейното реноме в България. Така и стана. Позовавайки се фалшиво на този договор, Русия удари по масата и накара българските власти да почнат да се занимават с опазването на съветската собственост в България, което се оказа последния, ще използва нарочно руската дума, която се използва в България и в армията, рубеж. Последния рубеж на комунизма са съветските паметници. Тук се оказа всичко възможно да бъде демонтирано. Или много неща се оказаха възможни от комунистическата символика, само не и съветската. Тя е, както се казва от гражданската война в Испания, популярна в комунистическите среди като израз, но пасаран, няма да мине. Всичко друго, само не и това. Или както каза веднъж един, който дойде тук да ни пречи на наш легитимен митинг, ние тук, ако трябва, ще се стреляме, ама няма да... Той ще стрелят нас, нали? Да. Те и мен иска да ме разстрелват, нали, без да се му изтъквам. Може би да вървим към приключване на този разговор. Така или иначе, той се отклони в посока миналото, настоящето, връзката между двете. Тази сутрин аз се впечатлих от това, че една от телевизиите, които понякога следя, с голяма радост и така дори доста престорена радост беше, направиха живо включване от Асамблея Знаме на мира камбаните, нали, над Младост. И 40, да, 40 годишнина и така, да, нова беше телевизията, точно така, 40 годишнината, Йотова щеше да говори, нали, вице-президентката и така нататък. Вие сте човек с няколко деца, затова ще ми бъде интересно да ми кажете вашето мнение. Радостен факт ли е тази асамблея или по-скоро мен ме възмути истински, защото това е още една ретроспекция и една, как се казва, реминисценция по-скоро, едно връщане като някаква болест от времето на комунизма. Людмила Живкова, някой я идеологизирате и така нататък, но вицовете срещу нея бяха точно толкова опасни за живота, колкото вицовете срещу баща й. Да започнем от там, че самия национален дворец на културата се казваше Людмила Живка. Изключително скромно, нали? Което, разбира се, не пречи тя да бъде героизирана в наше време. Аз не искам да говоря срещу нейната личност. Тя, освен че е покойник при едни обстоятелства, които са обвързани с някакъв мистичен ореол, сега се опитват да внушат, че тя е била едва ли не антисъветски настроена. Сега нямам представа, не съм бил близък до нея. Виждам, че едни хора много се стараят да, с задна дата да нарисуват този нейен образ. Не, това е важното в случая обаче. Самата асамблея в крайна сметка си беше един опит за реклама на комунистическа България. Дали е направен по начина, по който тя го направи, за да звучи по-малко идеологизиран, да, е друга тема. Но аз изпомням, че и тогава ученици бяха мобилизирани, типично по тоталитарно, цяла София, пък
предполагам и някъде и в провинцията има мобилизация, работеше за това, защото да се представим по онзи начин пред света. И когато аз казах нещо подобно в Нова телевизия, между другото същата, преди няколко години, по същия този повод, бях изключително гадно оброган от последния началник на кабинета на Тодор Живков, който е покоен, а не. Който междувременно е покойник, така че не искам да го споменавам, но той просто отиде в тази телевизия, поиска си думата ли, те ли го поканиха и говори също мен изключително и гадости. Просто ме заклейми с отвратителни думи. Затова, защото съм си позволил да кажа нещо срещу дечицата. Аз казах, че по времето на комунизма децата ги гонеха по къси гащи и по роклички да маршируват пред мавзолея за радост на геронтофилията там, която седи отгоре на Сушина в мавзолея и маха с ръка. Нещо от този род съм казал, в момента перефразирам, вероятно с други думи, но това беше самата истина. Ние сме го живели този живот. Нищо повече от това не съм казал. Но, за съжаление, в България, когато кажеш истината, се превръщаш в някакъв... сега се сещам как ме нарече. Изрод. Изрод? Да. Нарече ме изрод за това, защото съм казал истината. И той, между другото, не е единствения. Лошото при мен е, че започвам да свиквам. В крайна сметка ме нападат не само виртуално, а и физически полиците. Да, на премиерите на вашите книги. На премиерът на моята книга, виртуалните заплахи, които от години ми отправят и за които има 4 проверки на службите по повод заплахи срещу живота ми, се превърнаха в реални, в практически физически сблъсък. Аз питам какво е следващото, което трябва да ми се случи, за да получа най-накрая реакцията на държавата в това отношение. Някой ми казва, ти трябва да сезираш. Какво да направя аз? Да свърша работата на държавата, да отида и да се оплача, че публично в библиотеката в Добрич, в градската библиотека в Добрич, са дошли хора специално от Варна на мотори, задействани по политическа линия, с проруски възгледи, да ми пречат да говоря публично, да ми затварят устата с заплахи, с крясъци. Имаше включително и призиви за смърт, да не говоря за обидните квалификации. За истината, последния ми въпрос. Споровете в момента около... Аз го намирам за прекрасно направен филм, сериала на HBO Чернобил, ако сте го гледал, нали? Така или иначе, през годините, от погледа на един журналист, какво беше отношението на медиите, особено ако имате и някаква информация или спомени от комунистическо време, към този казус, към проблема Чернобил, към аварията, към катастрофата? Медиите са мълчали, аз по това време не бях в България, но медиите са мълчали точно така, както винаги са мълчали, когато им е заповядано да мълчат. Какво има да се очудим? Говорим за 86-та година. Точка по въпроса. Гадното е, че не са взети мерки за сигурността на хората. И не само чрез мълчанието на медиите, ами чрез решението на българското политическо ръководство в този момент на БКП да си затрае за това, защото от Съветски съюз могат да идват тук само хубави неща. Впрочем, интересното е, че са взети мерки в армията. Много е важно било за режима армията да не се разболее. Защото армията пази режима, да. Армията да не се разболее, но иначе обикновените хора могат да си маршируват на 1 май. Пак по късигащи, да ги вали дъждец радиоактивен и да си ядат марулките, които доказано зеленчуците по това време са били заразени. Чернобилска марула е нарицателно от това време. Как не? Той покойни ми баща, без вероятно да влага това, имаше особено чувство за хумор. На 90 и кусор години ходеше по пазарищата и понеже е възрастен такъв много на вид и се майтапеше с продаващите, вика, извинете, вашите марулки с нитрати ли са? И те му викат, не как, господин, той викал, вика, тогава благодаря ви, аз съм си свикнал така, вика, с нитрати и майтапеше. Добре, това беше разговорът ми. Общо взето мисля, че изчерпахме темите. За мен беше важно да го проведем, защото аз смятам, че делата, които се водят срещу журналисти в България, не сте изключение, не сте единствен случай, има и други такива, макар и не много. Заради това, което казват и мислят, са дела, които са на практика усилия, както вие подчертахте, партийно поръчение да се потъпква свободата на словото. Много ви благодаря, че... И да кажа завършващо, да. Все пак имаше лозунг, той седеше години наред на комбината Димитър Благоев, да. С огромни букви. Пишеше дела, дела и пак дела. цитат на другаря Живков. И тогава вървеше тихо мълком вица,
нещо се беше дочуло, че някакви велможи комунистически, не знам, във Видин ли къде нещо ги бяха осъдили и падаше голям кикот, ама така под сурдинка, нали? Дела, дела и пак дела. Този завет на другаря Живков е осъществен. Приели се го в юридическия контекст това? В буквалния, както винаги. Много ви благодаря за този разговор.